Здравейте, започва коментарното предаване на телевизия Европа Темите. Какво ви предлагаме за днес? Вижте и чуйте. Обществени нагласи и политически процеси. Казусите в БСП. Как ще се избира лидер на партията, кой ще бъде той и в каква посока ще поеме левицата. В студиото Васил Тончев с данни от социологическо проучване на Сова Харис. И още. Рекорден брой новозаразени с COVID-19 у нас. Има ли нова вълна на вируса и какво да очакваме в идните летни месеци? Коментар на имунолога академик Богдан Петрунов. Социологическите проучвания през последните седмици показват спад в подкрепата на БСП, най-голямата опозиционна сила в непрекъснати вътрешни противоречия от доста време. Последното изследване на общественото мнение на Сова Харис в тази посока може би показва именно тези тенденции. Затова ще говорим и с директорът на агенцията Васил Тончев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Тук може би едно до уточнение. Няма спад в последното изследване. Спад се получи някъде в началото на епидемията в месец април. Даже в момента има така известно покачване и възстановяване на нормалните нива, които ги знаем от преди кризата. Благодаря ви за това уточнение. Но какво установява вашето изследване, да кажем, около 10 месеца преди редовните парламентарни избори? Ми установява, че то мисля, че е очевидно и за всички, че така левицата или БСП не е в добро организационно състояние и че има доста така сериозни вътрешни противоречия в нея. Което не е тайно. Не е тайно, то се вижда и то и включително там отговорите на хората в анкетата. Изследването е представително, нали, за страната. 6 пъти са повече тези, които смятат, че има прекалено много скандали и напрежение в БСП, спрямо тези, които смятат, че БСП е единна и консолидирана в момента. Това не може да не тревожи, би трябвало, това ръководство от тази страна, тъй като от БСП като основна опозиция се очаква много. Всъщност БСП формира цялостната структура на политическото пространство. Ако се върнем, примерно, последните три парламентарни избора, 13-та и 17-та година, БСП беше в добра кондиция и тогава изборите минаха като двубой между БСП и ГЕРБ, основно. Това беше двубой на върха. Двете партии и двете увеличаваха, мобилизираха по този начин около себе си и в единия парламент 13-та година влязоха 4 политически партии, в 17-та година влязоха 5. 14-та година, когато БСП беше след мандата, нали, на правителството на Орешарски и не беше в добро състояние с доста слаб резултат, спадна резултата на ГЕРБ и в парламента влязоха 8 партии. Тоест, дали следващия парламент ще бъде от 4, 5 или ще бъде от 7-8 политически субекта, в голяма степен зависи от състоянието, като БСП ще отиде на тези избори, тъй като предполагам, че ГЕРБ ще бъде в сравнително добро организационно състояние, както е било през последните 10 години. Добре, коя политическа линия трябва да следва БСП, за да запази тази кондиция, за която вие говорите сега за 13 и 17 години? Вижте, това, което се случи на последните три избора, на които участва БСП под ръководство на Корнелия Нинова и парламентарните, и европейските, и местните, не завърши с добър финал за БСП. И това, което виждат според мен хората, които са така малко на по-високи позиции в партията, които взимат решенията, нали, регионални и национални, виждат, че по този начин, по който върви, не би могло да се получи желание за тях резултат. Нормално е всяка партия, особено голяма партия, да иска да стигне до властта. Не виждат успех по този начин и според мен от тук идват и претенциите към това ръководство и към този лидер. Докато пък по-низките нива, на ниво така гласоподавател и привърженик, те харесват лидера безспорно и допада начина, по който се държи Корнелия Нинова. И от тук това голямо разминаване вътре в партията. Между така елита на партията и между масата, която подкрепя партията. И това противоречие, според мен, би могло да се затвори само от новия лидер и с по един нов начин на така на излъчване на политики. Ако не се затвори, според мен БСП няма да отиде така добре консолидиране и подготвяне на следващите парламентарни избори. Това показват ли го ви данните от проучването, че да кажем, че ще има нов лидер на БСП, ако се проведат изборите, да кажем, до края на август или началото на септември? Не, това не го показват и не могат. Хората не биха могли да знаят. Това е какво става. И абсолютно ясно знае какво става в кухнята на тази партия, нали? И как ще завършат нещата. Но се виждат тенденциите и нагласите на хората, които подкрепят или евентуално биха подкрепили тази партия. Всъщност има два важни момента или две важни линии, които очертават политиката на БСП. Един е отношението към ГЕРБ.
и което има, в който има и разминаване между лидера и между така част от елита, който около това. Дали има едно пълно отрицание на политика, на това, което става в управлението на държавата, или трябва да се върви по-консенсусно с съгласие по някои точки и с някакси корекции, но на база да се стъпи на това, което е постигнато към момента. И виждаме, че така според хората, масовите нагласи, втората линия се възприема много по-добре. Два пъти повече от първата, която всъщност се следва от лидера. И другата линия, която е, тя вече дали по-либерална или по-консервативна. Тъй като това е така основната, нали, дилема в политиката, не само у нас в момента, и в другите страни, които имат така моделна либерална демокрация. И там вече пък се вижда, че консервативното силно е на мода не само изобщо като цяло, но и в лявото политическо пространство, че то има по-голяма подкрепа и по-широка подкрепа. Да, но винаги сме свикнали да казвам, че левите партии са по-либерални. Сега либерална, консервативна, лява партия. Не, естествено, и тук действително така границата е много тънка. Да се спази още повече, пък все пък знаем, че социал-демокрацията в Европа с много големи традиции, много силни позиции в европейските институции и безспорно и с нея, без пек като една лява партия, би трябвало да държи така доста да се съобразява с... Да ни отговорите, това вашето проучване дава ли отговор на въпроса защо БСП не успя да използва тези два месеца на карантина? Тогава имаше, както казвате вие, в началото изпад на доверието, сега ги възстановява. Но защо БСП не успя да използва тези два месеца, където, да кажем, и политическият живот не беше толкова активен? Защото според мен продължи да се движи по инерция, така някакси опозиционно. А в момент, особено в началото на карантината, в началото на месец април, някакси хората бяха много изплашени. Ние всички не знаехме какво ни очаква, какво ще стане. Той сега не знаем. Ето днес какво се случва. Да, още не знаем, но все пак. И този голям страх, който беше тогава, сега вече премина в тревога. И това го виждаме как избива, да говорим, ето Съединените щати, избива в гняв вече, нали, в агресия. Така че това, което се случи тогава, не предполагаше опозиционно поведение. Предполагаше за някакъв кратък по период от време, примерно месец, месец и половина, два, нека всички да бъдем един отбор. Или тоест, поне да има, да кажем, общо съгласие с отделни корекции, да кажем на стъпките на правителството. Не да се делим на Левски, ЦСКА, което е нормалната ситуация, да има управляващи, да бъдем един национален отбор, това, което да отговори на това предизвикателство. Някакси в опозицията, българската опозиция не го разбра. И по тази причина някакси остана извън борда и стана в страни от взимането на решенията, в страни от събитията. По същата линия вървеше и държавния глава, господин Лабарамиш. Да, мисля, че по същата линия. Но сега вече наблюдаваме едно възстановяване и връщане на старото положение, което е нормално. Сега вече според мен има много по-голяма чуваемост на техните тези, на опозиционното поведение, но тогава определено се разминаха с очакванията на обществото. Какво ще постигна БСП с тази подписка, поредна за искане вот на недоверие? Защото сега в момента не знам, като че ли още парламентарният живот не е толкова активен, пък идват може би и ваканцията, да кажем, след около месец. Ами, ако трябва да го резюмирам в едно така изречение или в няколко думи, аз мисля, че това е поредния подарък за управляващите. Избори имаше преди една година, ще има и след по-малко от една година, в които ще се броим и, нали, всеки ще каже своите предпочитания. Да се изостря по този начин обстановката в момента, според мен, плаши хората. Значи прекалено бурно са водите около нас, за да клатиме силно лодката. А всъщност с подобни такива ходове, лодката се класи премного и хората се плащи и бягат от такъв тип поведение. От друга страна обаче, вие казвате, вътрешната опозиция на Корнелия Нинова ще каже, добре, да ме, вие като сте начало на партията, нищо не правите. Вие пък казвате, ако прекалено пък активно опозиционно се държи, тя пак губи. Опозиционното поведение да има един централен пункт, който да е водещ едва ли не за всичко. Дайте да свалим Бойко Борисов от власт. Хубаво, какво ще правим след това? Значи големия въпрос е, какво ще правим след това? Какви са приоритетите, какъв е екипа, какви политики ще наложим, какви виждания. Това е линията, по която може, нали, примерно БСП, да убеди хората, че заслужава властта и може да стигне до властта. А самия факт, дали да махнем това управление или не, според мен е второстепен в цялата тази... Вие си спомните, че мисля, че миналата година те направиха един документ, визия за България, разпространяваха го, ходаха сред хората и го популяризираха. Той беше само едно добро начало.
Но тук нататък този документ, той имаше много неща, които трябваше да се доработят, да се защитават, да се влезе в дискусия в обществото и да се намерят някакви опорни точки върху него. Както виждаме сега, за него никой не говори, вали-вали, не забравиха го. Добре, казвате, че БСП не е в добро състояние, това не е тайна за никой. Ще видим какво ще се случи на избора, който все още не е ясно дали ще бъде пряк такъв от всички членове на партията или на конгрес, това Националния съвет на БСП ще го реши. Но да видим и управляващите, защото и там имат проблеми, виждаме ги всеки ден. Има една безспорна умора от това управление. Това е нормалният ротационен принцип, който го има всяка демокрация. Който е на власт, губи доверие, губи подкрепа. И при случай, че трети мандат си на власт, би трябвало да губиш подкрепата. Но в случая не се намира алтернативата, която да каже, ето идваме ние, ще бъдем по-добри и нормални, по нормалния начин ще дойдем на вашето място. Алтернативи винаги има. Знаете, че от тези последни 30 години, когато се зададат парламентарни избори, веднага се започва едно партийно строителство и сега има такива заявени амбиции. Вие как виждате техните възможности, техните, да преминат бариерата от 4%? В началото на нашия разговор, дали ще има 7-8 субекта в следващия парламент или че са 4 или 3, или 5, айде максимум да кажем, пак ще зависи от състоянието на двете големи централи. Но заявките, които се дават, според мен поне три от тях са доста сериозни. Едната е на Слави Трифонов, който седи някакси в центъра на политическата схема и може да получава симпатии и от ляво, и от дясно, и от негласуващи, така виждаме, така показват и данните. Другото е Майя Манолова, която безспорно подкрепа ще получава, доколкото е получава от левия спектър, и Цветан Цветанов, който има заявка, който пък ще получава от десноцентристския спектър. Тоест, според мен, тези три проекта имат перспектива и ще имат толкова по-голяма подкрепа, колкото по-слаби са двете големи централи. За проекта на така Васил Бошков, който се говори, който е зелен, според мен е така несериозно, просто да се разсъждава. Изобщо мисля, че там няма никаква база за някаква масовост и за някакво развитие. То първо няма, да кажем, регистрация, няма структури, както всичко останало трябва по закона за политическата партия. Това е според мен начин на Васил Бошков да продължи да бъде на сцената, да придържа интереса към себе си, за да може да говори. Нали, това, което иска да каже, с което иска да влияе по някакъв начин на обстановката у нас. Вие изброихте двете основни политически сили в ляво и в дясно. Алтернативите, които можеха да се появят, които да отнемат гласове от тях, обаче пък има и други вече утвърдени политически играчи, които са представени в парламента. Да кажем ДПС и патриотите. Тяхното място къде ще? ДПС е системна партия и там е ясно. Те са просто без проблеми, достатъчно е да поддържат добре структурите си. Но освен патриотите, Воля, Атака, която се отдели от тях като парламентарно представени сили, които имат място и шансо още да се борят, тук трябва да прибавим и Демократична България, нали? Което е неестествено, нека си десницата да не присъства. Имаме нужда от присъствието и от влизането и така в разговорите и в политическия диалог, който е. И най-вероятно и те ще бъдат в тези, които имат шансове, нали, да присъстват в следващия парламент. Но това, което вие казвате, разбирам, че може би няма да е същото статукво, каквото е в момента в парламента с 5 партии, а ще се върнем по-назад с 7-8 партии. Най-вероятно. Все пак имаме почти година до изборите. Има много неща да се случат. Имаме развитие на кризата, имаме, нали, изборето на нов лидер и на БСП, и на ДПС, където обаче не очаквам да има някакви сътресения. Така че много е възможно и ситуацията да се промени. И то виждаме, че понякога в кратко време би могло да станат сериозни проблеми, но поне сега индикациите са, че вървиме към това. Че вървиме към такава партикуляризация на политическото пространство. От друга страна пък партиите извън управлението внушават, че е възможно до края на годината да се проведат и извънредни парламентарни избори. Може би това е повече като желание, отколкото като възможност. Ще се върнем пак и на другата теза, за която говорим. Хората не искат. Хората не искат лодката да се клати. Хората искат спокойствие и сигурност в това доста трудно време. Както кризата, така и редица други събития, които се случват по света, които не вещаят спокойно развитие в държавите, в икономиките.
Така че най-вероятно ще нещата ще отидат към редовни парламентарни избори. Аз имах предвид нещо друго. От една страна, вие го споменахте, да кажем, тази криза, която додена надейно не само за нас, но и за целия свят, неминуемо удари икономиките, оттам ще има социално напрежение. И с, да кажем, с известна помощ отвън, с, да кажем, някои извън парламентарни сили, да кажем, ето сега има и различни икономически интереси, обвинения към такива бизнесмени, може да се предизвика една такава кризисна ситуация, поне такава чета някои коментари и анализи. Вие споделите ли подобно мнение? Възможно, но според мен не е много вероятно да успее. Именно и поради това, че някакси това, което надделява в масовия българин, в нашето обществено мнение, е здравия разум. Това мисля, че сме се убедили и на изборите, които са минали, на избора, който се прави. Мисля си, пък и се надявам, че здравия разум пак ще надделее, той ще отправна точка. Вижте, до изборите ще има два наратива, две приказки ще ни разказват. Управляващите, които казват колко е добре, как градим инфраструктурата, как вече сме станали едва ли ненормална либерална демокрация, нали, европейски тип. И опозицията, която ми казва как едва ли не всичко това е толкова лошо, че отутре трябва да ги сменим и тия текст, да се занимава прокурора едва ли не, ще дойдем ние и всичко ще оправим. И въпросът е хората на коя от двете приказки или каква количество хора ще изберат едната или другата. Да, последните три избора отиде към управляващите. И всъщност тук идва и напрежението в БСП. И това, което направи всъщност вчера и Корнелия Нинова е още от това, което правеше през тези три години. Тоест, така нека силите на БСП вижда, че не би могло по тази линия да се върви и да се очаква, нали, победа или нещо различно да се случи на следващите избори. А това са обаче от гледна точка на политическите сили интереси, но от гледна точка на държавата, която влезат 7-8 партии в парламента, съставянето на кабинета вече е доста сложно. Поне сме го виждали. Да, и тук вече започват едни политически пазарлъци, сметки и тези неща, които не водят до стабилност. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще видим как ще се развие политическата ситуация в страната, защото има различни фактори, които влияят върху нея. Някои от тях са непредвидими. Така се случи и с пандемията от COVID-19, за която ще говорим в следващата част. С кого? Нека да видим. Рекорден брой новозаразени с COVID-19 у нас. Има ли нова вълна на вируса и какво да очакваме в идните летни месеци? Коментар на имунолога академик Богдан Петрунов.